Слънчевата педагогика е система за възпитание и самовъзпитание в добродетели, които подхранват целостта на човека, ума, сърцето и волята му. В нея се приплитат ритъмът на природата, музиката, уникалната българска система паневритмия, упражнения за развитие на способности и трансформиране на състояния. Всяка наука си има свои принципи, които са основа, от която израства цялата сграда. Както корените на едно дърво са нещото, от което тръгва живота в него и тръгва неговото развитие, така и принципите във всяка една наука са важни. За нас има три основни принципа. Те са с едни съвсем обикновени думички назовани. Любов, мъдрост и истина. Те са толкова обикновени, защото трябва да могат да бъдат достъпни до съзнанието на всяко човешко същество според нас и да можем с тях да работим, дори и с децата. Принципите си имат свой цвят и ги свързваме чисто символично. Любовта с червения цвят, мъдростта с жълтия цвят и истината съответно с синия цвят. Тези цветове изграждат този триъгълник, който вече видяхме, триъгълника на човека, триъгълника на неговия ум, сърце и воля. Защото това е най-лесният начин да можем да си обясним принципите, които съществуват. Как можем да ги разберем? На едно дете можем да кажем за любовта на мама. Това е нещо, което то чувства, то познава и то разбира. Когато имаме мъдрост, знаем какво да направим, знаем как да постъпим. Тоест мъдростта е нещо, което ни показва пътя, по който да вървим. Когато имаме мъдрост, ние виждаме. Когато нямаме, обикновено се лутаме, бъркаме пътя си. Тъмнина сме. И затова най-лесният образ, който можем да представим мъдростта, това е светлината. А истината е най-високият връх, до който можем да стигнем. Тя е крайната точка, един вид. Тя е свързана с това какви сили имаме, докъде можем да стигнем. Истината се свързва с свободата. И тези три принципа, които казваме, че са в основата на нашата слънчева педагогика, те дават от своя страна началото на методите, с които работим. От принципа на любовта излизат методите на топлината, от принципа на мъдростта ние изваждаме методите на светлината и от принципа на истината ние изваждаме съответно методите на силата. Без любов няма живот. От възпитателна гледна точка това е задължително условие. Любовта дава живот. Ако нямаме любов в нас, каквито възпитателни, образователни, обучителни методи да използваме, всичко е механично, всичко е дресировка. Затова в голяма степен резултатите са такива от съвременните методи на възпитание и на образование. Любовта не сме я поставили на мястото й. Благодарността е един много хубав похват, много хубав метод, който можем да използваме за развитие на любовта. Да се научим да благодарим. И това не е лесно за някой, независимо на каква възраст са. Затова е добре да започнем от малки. Чистотата. Друг метод. Може ли да съществува любов, ако нямаме чистота вътре в сърцето си? Всеки път, когато обичаме, всеки път, когато има радост в нас, всеки път, когато се усмихваме, ние се свързваме с частица от тази любов като принцип, която съществува в цялата Вселена. Всеки път, когато мислим, когато сме разумни, най-просто казано, се свързваме с принципа на мъдростта и проявяваме. Всеки път, когато пък се движим, ние можем да имаме съзнание, че проявяваме принципа на истината. Всяка една игра, всяко едно упражнение с пръсти, с движение, всеки един танц, ни свързва с принципа на истината. Когато искаме да създадем среда, в която да работим с сърцето, добре е да поставим децата, хората в среда, в която красивото изобилства, в която изкуствата са на почет преобладаващи. Работим с топлината върху сърцето. Колкото по-топло е сърцето, толкова човека е по-развит и по-лесно се свързва с принципа на любовта. Колкото неговото сърце е по-ледено, както казваме каменно сърце, ледено сърце, толкова означава, че топлината в него буквално е намаляла
А когато загубим топлина, ние се разболяваме обикновено, чисто физиологически. Ако загубим още повече топлина, свършва живота ни, защото ние живеем, за да сме живи, трябва да има топлина в нас, вътрешната топлина. Колко е простичко и колко отговаря на истината. По същия начин подхождаме и към другите методите на светлината. С тях най-лесно и най-директно работим върху ума и развиваме качествата на ума. Светлината, цветовете, примерно дъгата, призмата, която можем да използваме при работа с деца, много лесно се свързва и много лесно можем да работим по този начин. Пречупването на светлината през призмата дава възможност да се разложи бялата светлина на 7 прекрасни цвята, които са много интересни за децата, но ние можем да работим с отделен цвят. Методите на силата пък от своя страна са свързани с развитието на волята, волевите качества. Тогава работим върху тялото. Образа, който най-лесно можем да използваме, е спортиста. Спортистите се занимават, отработват хиляди движения, за да бъдат перфектни. Един тенисист, той тренира часове наред, тялото му трябва да бъде изключително здраво, изключително хармонично развито. Има нужда от баланс, има нужда от бързина. Това са качества, свързани с тялото. Тялото е проява на волята. Всички големи спортисти са проявили невероятна воля, за да стигнат до там, докъдето са в този момент.